на 21-ви на вратата Мартин Панев. Номер 5-ти Костадин Татаров. Номер 6-ти Ивайло Видев. Номер 2-ти Георги Кощинаров. Номер 15-ти Димитър Папазов. Номер 3-ти Петър Иванов. Номер 4-ти Ивайло Грибачев. Номер 20-ти Габриел Златанов. Номер 10-ти Никола Гелин. Номер 9-ти Емил Найденов. И с номер 30-ти капитана на отбора Иво Казаков. Домакините от Родопа. На вратата с номер 12 Тодор Малинов, номер 8 Антон Белюков, номер 23 Атанас Соколов, номер 29 Валентин Овчаров, номер 14 Владимир Драмалиев, номер 10 Даниел Кутев, номер 5 Иван Карайванов, номер 9 Михаил Кисьов, номер 11 Николай Тихомиров, номер 27 Радослав Узунов и с номер 21 капитана на отбора Теодор Степанов. Съдийската бригада. Главен съдия Любомир Александров от град Харманли. Първи асистент съдия Станимир Трифонов. Втори асистент съдия Денислав Димитров и двамата от град Сливен. Четвърти съдия Божидар Шуманов, град Смолен. Дежурен делегат на Българския футболен съюз Николай Бачваров от град Сливен. Ще различавате двата отбора, домакините от Родопа изцяло в зелен спортен екип, гостите от Кърли в жълто черно рае. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Leš.
Vamos, vamos, vamos.
Thank you.
Thank you.
Oh,
Картон за малък сред от отбора на Бокът, Петър Иванов. Една минута минимално добавено време. Thank you.